Частица от имението и живота на великия руски писател Лев Николаевич Толстой продължава да живее в странджанското село Ясна поляна. През 1998 година на 15 септември е открита с помощта на инициативен комитет както на жители от Ясна поляна, така на София. Експозицията се състои от предмети, дарени от музея на Толстой в неговото родно място, руското село Ясна поляна. Любимата пейка, мастилницата на писателя и саморъчно ушити от него бутуши са част от изложените експонати. Това е любимата стая на Лев Николаевич Толстой, комната под свода ми. Значи в тази стая той написва романа «Война и мир», също така романа Анна Каренина. Малко известно е, че в странджанското село се намира най-богатата колекция в България от произведения на Толстой. Единствено тук са издадени 11 негови статии, за които в Русия е имало забрана. Едната от тях, не мъгу мълчат, е дала началото на борбата срещу смъртното наказание. Днешното си име българското село Ясна поляна дължи на колонията последователи на Толстой, живяла тук в началото на 20 век. Те решават да преименуват селото, което тогава се казва Еланкулак, с името на родното място на великият писател.